горката супричка. Финално изнасяне на дребни боклуци. Искам да ви покажа истинската ирония на живота. Имаме сладолед и нямаме лъжица. Изнесохме всичко. Но намерихме ето това. Ужасно. Ще убиеш цветето. Колко време го чака да порасне? От есента. Добра среща! Боле да ви снимам? Влог номер 13. Как знам? Аз съм фен. Тук е момента да питаме. Как се произнася? Бедрос или Бедрос? Бърз въпрос. Бедрос или Бедрос? Бедрос, Бедрос. Бедрос, ага. Ето го, Дидо. Здравейте. Здрасти. Не взе всички пари. Човек, който не взе всички пари, продава всички апартаменти в София. Много е добър. Ще сложа линк към сайта му долу в описанието. Супер, е това е реклама. Кажи какъв е най-големият проблем в професията ти? И най-големият проблем общо взето е хората. Не, шегувам се. Колко съм изненадан. Всичко е точно. Стига да има разбиране от двете страни, всичко е точно. Когато са три страни, тогава още по-трудно, но пак се получава да има разбиране и общо взето се получават нещата с разбиране. Всичко друго е мъки, ходене по мъките и още ходене по мъките. Обаче общо взето... Окей. Няма да кажа, няма да кажа проблеми. Да, няма да кажа нещо пикантно. Много си дипломатичен. Може би това е професията на брокера. Да, общо взето аз лично много си харесвам професията и работата. Винаги комуникирам с такива яки хора. Ай сега се подмажа малко. И така, общо взето като хората се готвят, всичко е готвят. Пари имахме, ти ги дадахме. Има ли го това като, как казваше, тъжния клоун? Сещаш се? Смисъл, защото твоята професия трябва да се винаги усмихната. И сега преди малко говорихме, да. Не пред камерата. Има ли го това? Да се пребереш вкъщи и да си толкова изтощен и да не се говори с никой вече? Има го общо взето, но на мен по рождение си ми е да се хила като не знам. Това е много хубаво, да. Явно, така че за мен е лесно. Явно си роден за тая професия, дето се вика. Да, да. Намерил си мястото. Общо взето, даже като кандидатствах за работа, заради това ме взеха на работа, заради че само се хила някакъв. Да. Може да е най-тежкият проблем, най-трудните документи. Всичко става без проблеми с усмивка, иначе не става. Ево, е така трябва да се работи в България. Има една теория, дето първата ти работа, от къде я видяхме, от Кейси Найстат. Като си търсиш работа, гледай първата ти работа да е най-гадната. Да е най-гадната, да, за да можеш докато я работиш да си представиш какво ти се работи след това. Така че това сигурно не е така. Има нещо такова, като минеш през гадостите, осъзнаваш всъщност какво си добър. Да. И как мога да си приложиш вече твоите си неща. Ти като си добър да си оратор и как се казва, да. И да си усмихнат постоянно, това по-хубава професия от това. Общо, взето да, при мен така се получи. Да. Най-готиното, когато си постигнеш нещо сам. Като знаеш откъде си тръгнал от малкото и почваш да си градиш малко по малко по малко и накрая знаеш за какво се работи общо взето. И да бе, ама ти докато го градиш не го осъзнаваш, че го градиш, не да, знаеш. Да. Всъщност ти вече като мине едно известно време и си казваш, ей, гледай, ония неща тогава ми се случиха, за да могат в момента тия хубавите неща да ми се случват. Обаче това го осъзнаваш в последствие. Да, да. Така че общо взето прави каквото трябва, за да можеш да правиш каквото искаш после. И това го има. Правилно. И така. Някой път пак ще си поговорим. И до това е за сега. Тежък ден днес. Абсолютно последен от събирането на багажа от един апартамент. Другият апартамент още не е готов и се местим във временно жилище за следващите две седмици. Сега отивам към студиото на Out in Space да си поговорим пак с Джем. Утре към обяд тръгваме към Пловдив да организираме малко локации и така нататък за един клип. Няма да ви казвам все още на кой. Следващите няколко дни ще ви кажа. Опа, и влизаме в Out in Space студиото. Голяма тъмница, съжалявам. Това е един графит на Настера. Оп. Входчето. Out in Space студиото.
А, ето го и джемеца. Здравей. Добре заварили. Привет на редовните. Заповядайте. Малко като Крипс. MTV Крипс, да. MTV. Да ни покажеш. Оп, машинката. Това ни е милото студио, където последните две години си правим нещата. Тая шапка си я бях забрал от студиото, любимата ми шапка. Вземам си я. Сложихме джемеца на стола на въпросите. Нещо трябва да кажем последно, не знам. Ами... Все пак се намираме за първ път в това студио на Out in Space. Напоследък правя повече музика за реклами, саунд дизайн и някои филми, да речем. Не ми остава много време да правя музиката, която правя по принцип, но... Но стоп правя нещо, това е важното. Да. Ще се чуе. Хората, които се интересуват, ще достигнем до тях някакси. Това беше много яко от джемеца. Чакай, че къде ми е фокуса, не знам къде е фокуса. Оп! Къде съм бе? А, на 70 см. Колко ли са това 70 см? Аз искам друго признание да направя. Много ми е трудно да ги правя тия влогове. Побърквам се вече. Целият ден минава страшно натоварено, нямам време. И си мисля, че ще направя една кратка пауза и за сега това ще е последния влог. Айде. Чао. Няма закуска. Закуската е само събота и неделя. А, тупо.